Табоядисваме яйцата. И какво правите с тях? Ами, бием се с тях. Биете се с яйца? Не в такъв смисъл. Ние чукаме се с тях. Не в такъв смисъл. Ние първо чукаме им предниците, после задниците и накрая ги ядем. И ни се дига малко холестерола. Леле, ама и вие сте го измислили интересно. Да. И който пребори цялото село, казваме, че има най-силното яйце и това е буракът. Бурак? Какво е бурак? Ами, файтър, ММА. Да. Да го пазим до другата година, нали, ако стиска и не плъзна черви от него. Да. И се яде по обичай ягне на Великден, като, нали, ако не го изядете на Великден, може и няколко дни след това да се заколи варварски на Гергьовден. George Day.